И здравейте, хора, аз съм Мартин Беги и днес ще снимаме епизод на FIFA Mobile. Уху! Да, не е много гадно, но спрями клипа, новите играчи играх един матч, всички спечелиха доверието, всички много добре играха. Спечелихме матча в първото, днес ще изиграем един матч, мисля. Първо, за тези, които от вас мислят, че пропаците са по-хубави, казвам им не. Казвам им не, ето тези, ще си ги изхъвя, защото някога ги правя. Спогвам такива поинци. Еми, отваряме пропак, за да видят какви буклуци са падат, ама... Това е показано, ето. Не чак толкова с буклук, но да, апгрейднаме нещата в клуб. Сега мисля... А защо и че иначе е тук? А не Флетчер. Да, така побил. Пестрайн... Оф, тук Кенеди пак трябва да слагам... Добре. Тук всички са ми супер. Ланто. Ландо. Ако гумана, колко ще ми вземи? И то с най-малкия. Ва, то не взима, бе. Ва. Ва, и то Ландо, колко ми е важен вече. Няма го пускаме. Джиджан. Посрещаме Джиджан. Джиджан ще умрат и ще ги победиме. Дано да биме Джиджан. Според мен имаме голям шанс, но да не се превъзбуждам. Сега Флетчер, миналия матч, игра перфектно. Съжалявам, че никой не може да го види, но така става. Джижан, ще водят по крилото, те си мислят, че мен не страх ли? Ай, води, докато си моиш. Оп, сега вече мога да спана. Нали бе? Къв е то вратар, бе, най-великия. Айде, перфектен си бе. И трябваше по-утран да я дам, бе. Флетчер, перфектен пас, но капинката забравих, че той не може да събута. Няма да се карам от сега, като и мини, ей, той е и още два мача. Тогава вече започвам грешките, да ги поправям. Но за тия, които имат доста голям рейтинг, над 76, вече започвам да им се карам даже от първия мач. Но няма такъв, така че не се безпокоят. Така, Кенеди, добре, браво, атака, да, така, такива пащите искам да виждам, но не е такива удари. Плечерът не ти са кара, мама, може ли малко да се поправиш учинга? Майна! Флетчер ги направи на нищо. Извинете, хора. Дай, Флетчер. Флетчер! Тоу! Ух, за малко да го спана. Обаче забрах кой ми беше вкарал гола.
А, така Флечър. Ама няма да оставите да дуваш матаката, нали? Просто. О! Как минава? Кенджи. Ще го фащаш. Браво. Оп. Оу, добър изстрел. Това е 65 оверал хора. Не мислете, че може да прави чак далечните удари като по магия в гол. Но може пък хубаво да подава, което ме интересува. Но вижте! Е, това е едно за... ако трябва да дам оценка от 1 до 10, дам 9. 9. Па това е високо. Вижте сега, ако му дам процент на паса, перфектен. Ако дам на Редман, пък за шута му давам 5. Наполовина, защото не ми хареса, че я би в него. А защитник. Мале, на тях са, ще се карам най-много. А така. А така. Лекичко, лекичко, лекичко. Лекичко, лекичко. А, не чакай просто. Аре бе. Е, добре. Как ще ще да вкара? Уау, тоа... О, толкова застрелях в главата. Не бе, не такава на Флетчард, бе. Е, аз. Да. Дали да купим още някой? Няма да играем сега срещу Барса. Сега всъщност, мисля, да купя още един играч. Вие не знам какво ще кажете, но аз казвам да. Само че за 2K. Века. Века ни е даже предостатъчно. Нилсен, Траоре. Извинете хора, но просто горе-долу умирам от глад. Искам да взема един българин. Евелин Папав.
Хора, чудя със ся Франциско Тоти колко е. Франческо Тоти. Така и си. Много се чудя също за Франческо Тоти, но Евелин Попов е по-добър избор. Не е по-добър. Аз пък къде е? Чидох. Руската майче беше. Дай някъде в руската, ето. Как не се сещат за... Той Евелин Попов е най-скъпият си едно майна. Това е по-скъпо и от Тин Форм. Стига, бе! Добре, значи от турската лига искам някой. От Зенит. Ся Халк ще ми излезе, нали? Къде ще ми излезе Халк? Просто го усещам. Но няма да го гледаме. Или пък да бъда в друга лига. Всъщност, FA Cup, Астън Вила, Бърнсли, Брайтън Сити, Норвич, защо са отпаднали, Уиган са отпаднали, Нюкастъл са отпаднали, отпадащи отбори, бе. А риба, какво ще правим сега? Митрович, изчакайте. И хора, върнах се, искам да взема един много скъп. Тефей шампиона. Искам взема някой от Уиган да видя дали имат някакви играчи. Хубав защитник имат. Не, няма да. От ПАОК. Димитър Бербатов. Все не знам кой да взема. Ммм...
Игорь, това ще е за този клип. До следващия.